Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим антипаркинг скоба с две дистанционни. Може да се добавят още дистанционни към комплекта. Ще ви демонстрирам как работи. Сваляме с другото копче. Дигаме. Лесна за работа, с соларен панел, с включалка и с 3 анкерни болта за захват. Лесна, удобна, практична, функционална и много здрава. При натискане от недоброжелатели има аларма, където се включва. Може да се чуе, че някой манипулира. Същия модел ги имаме и само с батерии. Естествено на по-ниска цена. Ако имате някакви въпроси, звънете ни в нашия YouTube канал, на нашите телефони. Благодарим ви. Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим антипаркинг скоба с две дистанционни. Може да се добавят още дистанционни към комплекта. Ще ви демонстрирам как работи. Сваляме с другото копче. Дигаме. Лесна за работа, с соларен панел, с включалка и с 3 анкерни болта за захват. Лесна, удобна, практична, функционална и много здрава. При натискане от недоброжелатели има аларма, където се включва. Може да се чуе, че някой манипулира. Същия модел ги имаме и само с батерии. Естествено на по-ниска цена. Ако имате някакви въпроси, звънете ни в нашия YouTube канал, на нашите телефони. Благодарим ви.